За Илхан, Чехия, ани не е да камера ги имаме. Илхан, много поздрави от нас тук. За Сезен, за Феридето и за малкия Чоки. Айде за Мерцедеса. Тапер, как искаш. 50 български лева. За най-добрата Софи в нашия район. Декадавна. 50 от Мергю оркестъра за Ейвас. Колегата Авица за преслава, а това е сестра ми Софи Маринова в Северо-Источна България. С кого? С Фарито. Фари, Гусадан Келин Чалче, такава ми е плюна Чалче. Доктор се отдържи, доктор. Айде, да ми е бил. Айде.
Tu spiewasz sam. Ключером гласунdan ayetten 30 yıla sağ olsun, var olsun. Drugmaş tevidyan miłości Asny smak Wytwarzy nas i teraz brak Što se stolu to vajrja Asny drugmaş tevidyan miłości Asny smak Bebe,